Пчеларите могат да изтеглят образец на заявлението за подпомагане от интернет страницата на Държавен фонд Земеделие. Там е публикувана информация за условията за финансиране по мерките от пчеларската програма. Заинтересованите, които нямат онлайн достъп, могат да се осведомят и на място в областните дирекции на фонда, както и в Централното управление в отдел пчеларство, мляко, интервенции на дирекция селскостопански пазарни механизми. Мерките Б, Г и Д от пчеларската програма включват дейности за борба срещу вароатозата, за извършване на лабораторен анализ на меда и закупуване на кошери, пчелни семейства и майки. По мярка А, кандидатите ще бъдат подпомагани при закупуването на дребен пчеларски инвентар. Мярка В е насочена към подвижното пчеларство. За новия прием през 2022 година, с изменение на наредбата от месец октомври 2021, се добавят нови видове инвентар, които стопаните могат да закупят. От 2022 физическите и юридическите лица, регистрирани като земеделски стопани с пчелни семейства, могат да кандидатстват и по мярка Г. Изследване на проби от хранителните запаси на пчелните семейства мед, прашец за остатъчни количества вещества от пестициди над пределните норми. До сега мярката беше достъпна единствено за сдружени организации. Документи по нея ще се приемат само в Централно управление на Държавен фонд Земеделие София. Пчеларските сдружени организации също могат да кандидатстват за подпомагане от 4 до 17 януари. Отворена е и мярка Е, дейност 3, мониторинг на остатъци от пестициди в пчели от райони с интензивно земеделие. Документи по тези мерки ще се приемат в Централно управление на Държавен фонд Земеделие.